15-20 годишна възраст препоръчваме на пациентите да почистват междузъбните си пространства с конци за зъби. Когато обаче пораснете, се появяват така наречените костни джобове. Затова е важно да използвате хидродуш. Хидродуша е един резервоар, който пълните с вода и през накрайника той изстрелва водна струя, с която промивате джобовете. Възпалените венци обикновено крият нещо друго зад себе си. Забелязвате как тук папилата е зачервена и подута. Защо се случва това нещо? Защото под венеца, между нивото на венеца и коста, има пространство, така наречените костни джобове. Съответно, тези костни джобове трябва да се поддържат чисти. Това се случва посредством използването на хидродуш. За горна челюст накланяте в междузъбното пространство от ъгъл от около 45 градуса, веднъж от външната страна, отваряте уста и правите същото нещо от вътрешната страна. Аналогично в долна челюст накланяте хидродуша надолу, веднъж отвън, веднъж отвътре. Това е начинът да се справите с възпаленията, които имате около зъбните коронки. Когато говорим за малки деца, предпочитаме използването на конци, защото при тях, разбира се, няма костни джобове, но пък те правят кариеси в междузъбни пространства, изключително важно да ги използват всяка вечер.